Сарая, жената на Аврам, не му раждаше деца. Но тя имаше слугиня, египтянка на име Агар. Затова Сарая каза на Аврам: Виж, Господ не ми дава деца. Отиди да легнеш с слугинята ми, за да придобия дете чрез нея. И Аврам послуша Сарая. След като Аврам беше живял 10 години в ханаанската земя, Сарая взе слугинята си Агар, египтянката, и я даде на мъжа си Аврам за жена. След като Агар разбра, че е бременна, започна да презира господарката си. Тогава Сарая каза на Аврам: Поради теб ми е тази обида. Дадох слугината си в твоите обятия, а тя като видя, че забременя, аз станах презряна в очите й. Господ нека отсъди кой е прав, ти или аз. А Аврам отговори на Сарая, като й каза: Ето, тя е твоя слугиня. Постъпи с нея, както ти е угодно. И Сарая започна да се отнася зле с Агар, и тя побягна от нея. Но ангелът Господен я намери при един воден извор в пустинята. И ангелът й каза: Агар, Сарайна слугиньо, откъде идеш и къде отиваш? Бягам от господарката си Сарая. Върни се при господарката си и се покори под властта й. Ще преумножа потомството ти до толкова, че да не може да се изброи поради своето множество. Ето, ще родиш син. Да го наименуваш Исмаил, защото Господ чу гласа на неволята ти. Той ще бъде буен човек. Ще вдига ръка против всеки го и всеки ще вдига ръка против него. И той ще живее в конфликт с братята си. Тогава Агар призова името на Господа, който й беше говорил, и каза: Ти си Бог, който ме вижда. Сега видях онзи, който ме вижда. Затова този извор бе наречен Беер Лахай Рой, което означава кладенец на живия, който ме вижда. И той се намира между Кадеш и Варат. Така Агар се върна при Сарая. И когато Аврам беше на 86 години, Агар му роди син. Аврам го наименува Исмаил. И тъй, след като Аврам беше преживял 10 години в ханаанската земя, Сарая, Аврамовата жена, взе слугинята си Агар, египтянката, и я даде на мъжа си Аврам за жена. И Агар роди син на Аврам. И Аврам наименува сина си, когато му роди Агар, Исмаил. Аврам беше на 86 години, когато Агар му роди Исмаил. Битие, глава 16, стихове 3, 15 и 16.